благотворителност акценти в следващите минути. Може би си спомняте или поне сте чували за Live Aid, благотворителните концерти в Лондон и Филаделфия през 1985 година с световни звезди в подкрепа на гладуващите деца в Африка. Концерти, които се проведоха паралелно на тези две много отдалечени места по света. Ако сте гледали другите новини в сайта ни News.bnt.bg, със сигурност сте разбрали, че сега музикални знаменитости ще се съберат за концерта "Мир за теб, мир за мен" в подкрепа на децата жертви на войни и агресия. Продуцентът и музикален директор на ООН Робин Ди Маджио пристигна в София, за да обяви събитието, а първите минути, след като кацна тук в столицата, отдели за интервю за Българската национална телевизия. С него се срещна Галя Крейчовска. Първият положителен отговор от разговорите дойде от Мик Джагър. Наистина? Ето такава реакция като вашата ме прави щастлив. Не мога да си представя Мик Джагър тук. Защо не? Не си представите, просто го оставете да се случи. Разговаряли сме с сър Мик Джагър, Род Стюарт, Слаш, Бруно Марс, Джастин Тимбърлейк. Това са само някои. И Джони Деп. Мисля, че отношенията, които сме създали в ТВ програмите, които правя, помагат. Ние ставаме приятели с тези хора и е много по-лесно да се обадиш на някой като на приятел, да дойде, да помогне да участва в такъв концерт, а не да се обадиш и да кажеш колко ще струва това. Могат да поискат много пари или да кажат просто не. Но когато се познаваме лично и ги помолим да дойдат, е много по-лесно. Да, мисля, че колкото по-известни стават и по-зрели, толкова по-щедри са. Подготвяме песен като We Are The World, но за 2016. Искам всички тези хора да пеят на финала на концерта, след целодневния концерт да излязат отново заедно и да пеят. Освен това ми се иска този регион. Сърбия, Латвия, Румъния, България, дори и Русия. Хората да съберат таланта на тези страни. Далай Лама ми каза преди време: на Земята има толкова много хора, но малко човешки същества. Така че гледам всичко, което правя в живота, да предизвиква усмивки и да прави другите щастливи. Аз съм късметлия, защото съм повлиян от американската музикална система, която казва: не спирай, продължавай. И не се приема като отговор.